Здравейте! Днес ще ви покажа как да си свалите хаковете CS, които нямат вируси и са много добри. Сега гледайте. Първо влизате в Google и пишете CSRS. Ще има линк в описанието. Сега само ще ги покажа. Сайта се казва това е моят сайт nfcsrs.alle.bg. Ще има линк в описанието. Виждате, тук има хакове за Need for Speed Carbon. Тук се пише CS хакове, т.е. CS хакове за 1.6. Тук има, ето тук се пише пак. Ето тук има играта, къде да си я свалите, Мегазитион. Ето го CD хак, Fitger хак, Armageddon, Alien и Armageddon. Има това вируси. Ще видя как да ги намеря. Така, копирате с един линк от това, където виждате, че пише тук имена. Ето Fitger, влизате надолу. Ето тук има един линк от data.bg, тук от docs.abv. И виждате, че тук има много хакове. Аз си свалих CD хак и Fitger хак. Ето сега ще ви покажа, мога да използвам и двете наведнъж. Ето включвам CD-то, Fitger. Ето, два хака има, ето го първия, ето го първи и втория. Влизате в това. Няма да играете там с хора, има много неща. Там има админи, ще ви банат. Затова играете с ботове. Ако някой играе там с хак, ако играете с хора, просто излезте, включете хаковете и окей. Те го CD хака. Аз си ги имам тия неща. Ето CD хака, вече нокаутирах два. Сега ще играя с Fitger. Окей, apply. Tego je Fitgera. Вижте сам какво може. Те ще ви включа с 5 хака. Тук избирате къде да се включа. Аз избирам повече от шрифт. На първото избирате си бързина. Вижте сега само какво става. И готово. Това е от мене. Вижте и другите клипчета в YouTube, от които имам. Чао!